Здравейте, започва Доктор Време. Аз съм доктор Ангелова, а до мен по традиция е колегата Щерев. Здравейте от мен. За мен е чест да съм с вас в ефира на БНТ 1. Това удоволствие е като крем-брюле, като риба и стек в специален сос, като равиола с пилешки дроп, като пилешко филе в гъши дроп, поднесено с крем-сос от кестени и трюфел. Колега Щерев, да не забравяме, че се намираме в здравно, а не в кулинарно предаване. Правям, просто исках да направя преход към темата ни днес. В Доктор Време ще обърнем внимание на връзката между високото кръвно и храната. С настъпване на зимата и осезаемото застудяване се провокира и хипертонията. Но преди да навлезем в темата, колега Щерев, да диагностицираме времето. Да, вярно. Следващата седмица е така наречената първа фаза. Луната продължава да се движи на изток от Слънцето. В тази фаза се наблюдава тенденция към пълно успокоение. С други думи, дзен за мен. През този период се препоръчва да се започне оздравителен цикъл, какъвто и да е той, за да се планира операция. Ако има нужда, разбира се. Времето ще бъде подходящо за формирането на полезен навик, както и за отказването от вредни стереотипи. Аз преди години отказах цигарите, ще можете и вие. След четвъртия ден на цикъла наблегнете на прясната, необработена храна, както и на фрешовете, особено от ябълки, червено цвекло и моркови. Иначе, времето ще е облачно, примесено с дъжд и сняг и температури от минус 6 до 6 градуса. Днес сме на пазара Римската стена, в това прекрасно снежно време. Сергиите са затрупани от сняг и не може да видим напълно плодовете и зеленчуците, но можем да разберем каква е връзката между храните, лошото време и високото кръвно налягане. Доктор Георгиев, в това лошо снежно време днес сме на пазара Римската стена, за да разберем каква е връзката между лошото време, храните и високото кръвно налягане. По принцип, зимата е благоприятен момент за повишаване на кръвното налягане, тъй като студеното време води до свиване на кръвоносните съдове и оттам се повишава кръвното налягане. Затова пък бихме могли да му помогнем с приема на някои плодове и зеленчуци, които да доведат до нормализиране на кръвното налягане и да го поддържаме в рамките на нормалното. Какво препоръчвате на вашите пациенти с високо кръвно налягане? Кои зеленчуци да ядат през зимния сезон? Значи хубаво е да се ядат широка гама от зеленчуците и плодовете, които са характерни за сезона. Може тиква, моркови, картофи, те сготвени и приети по подходящ начин биха могли да нормализират кръвното налягане. Магденоза има диуретичен ефект. Листата от магденоз, както и корените от магденоз, помагат за отделяне на излишната вода от организма и по този начин индиректно се намалява нивото на кръвното налягане в организма. Другото, което бихме могли да използваме е настърган джинджифил и мед. Също би могло да се приема сутрин на гладно или вечер преди лягане в продължение на около 2 месеца, за да има по-благоприятен и по-дълготраен ефект от намаляването на кръвното налягане. Целината е особено подходяща за намаляване на кръвното налягане, както и ряпата, албаша и цвеклото, които също могат както сурови, така и под формата на салати да се използват за нормализиране на нашето кръвно налягане. А от плодовете, кои са полезни, особено през зимния сезон? От плодовете най-полезни са бананите, както и сушените плодове, тъй като те са богати на калий, а това допринася за нормализиране на нивото на натрий в кръвта, който пък индиректно е основният причинител за повишаване на кръвното налягане. Да попитаме и собственика каква е неговата рецепта за кръвно налягане. По принцип рецептата за кръвно налягане е добри зеленчуци, качествени от селата, не внос, задължително. Защото хубавите зеленчуци влияят положително на всеки един организъм. Не образуват канцерогени и дори и за трошиите. Трошията не трябва да съдържа изключително много сол, понеже солта е натрий. Повече от около 200 грама на денонощие натриев фосфат не трябва да се приема от един организъм, понеже калцира кръвоносните съдове. И това е преди всичко да са истински зеленчуците и пресни и свежи.
Да видим сега как хлябът влияе на кръвното налягане и сме пред една от най-хубавите квартални фурни с един от най-полезните хлябове, така че да видим от какви съставки е направен и дали те са толкова полезни. Какъв вид хляб трябва да консумираме, за да намалим високото кръвно налягане? За да можем да коригираме нашето кръвно налягане, би трябвало да приемаме пълнозърнест хляб, който е направен изцяло от всички съставки на самото зърно. Може да бъде и пшеница, може да бъде ръжен, елда или тези други лимец и другите такива модерни семена напоследък. А каква е тайната му? Тайната му е много желание, много старание, много труд. От лимец имате ли хляб? Да, задължително това е един от най-важните хлябове, които правим. Понеже самата суровина е много полезна, тя не може да бъде генно модифицирана и това означава, че хората, когато си купуват лимец, те са сигурни, че ще ядат лимец. А освен хляб, какви други продукти предлагате, които по същият начин са здравословни? Правим сладкиши с лимец, меденки с лимец, пълнозърнести соленки, използваме пълнозърнесто брашно, понеже то намалява кръвното налягане. Сега хора с ниско кръвно би трябвало да не е проблем да хапвате други неща. Нашата фурна е ориентирана за хората, които имат нужда да се хранят полезно, здравословно. Кой няма нужда в днешно време да се храни полезно и здравословно? Свършват минутите, в които двамата делим помежду си няколкото инча в екрана с доктор Ангелова. Това неминуемо ме кара да се чувствам като грипозния колега Щерев на 7, който гледаше от прозореца как децата навън се бият с снежни топки. Като казахте 7, не забравяйте, че това е щастливото число. Затова утре, точно в 7, можете да си припомните най-важните съвети от доктор Време. Две неща в този живот със сигурност работят денонощно. Аптеките в центъра и сайта bnt.bg. Затова можете по всяко време да приемате необходимата доза от предаването ни. След седмица ще говорим за обострянето на студовата алергия. Пуснете ни в дома си, за да сте здрави и богати. Или поне здрави.